Четири медала завоюваха кикбоксерите от Врачанският спортен клуб Победа в отворен турнир в стил Kicklight Contact в София. В надпреварата, която бе организирана от столичния клуб Икен, участваха над 100 състезатели от 10 клуба в страната. Всички врачански файтери стигнаха до финал. Отлично състезанието се представи Робът Кълъпов, който се окичи с златното отличие. Възпитаникът на Венелин Янков нямаше конкуренция в категория до 45 кг при момчетата до 12 години. Съотборниците му Добри Добрев 35 кг деца до 8 години, Венци Георгиев и юноши младша възраст до 16 години, категория 67 кг и Евелин Цветков, юноши младша възраст до 15 години, категория 67 кг, се задоволиха с сребърните медали. Достигнахме до финалите. От 4 човека имаме един златен медалист. Другите останаха на второ место. Като цяло, имайки предвид турнира, участниците, претендентите и така нататък, участието им беше много добро. Какво не достигна на сребърните медалисти да се преборят за първото място? Аз лично мисля, че си бяха за първо место. Просто сега, нали, не искам да намесвам съдийски решения и да се оправдавам с нещо. Просто са имали този шанс. Не знам. Не мога да кажа като цяло, че бяха загубили. Просто така са видяли седите мач, така са преценили. Преди седмица файтерите от клуб Победа взеха участие в турнир в стил лоу кик Плевенска епопея. Възпитаницата на Венелин Янков спечелиха общо 13 медала. Златни отличия в своите възрастови групи и категории завоюваха Валентин Спасов, Добри Добрев, Робърт Кълъпов, Ивелин Цветков, Михаил Вълчовски, Николай Георгиев, Венци Георгиев, Томислав Господинов, Асен Асенов и Даян Диков, а Цветомир Цветков, Даниел Коцовски и Дейвид Димитров се класираха на второ място. Наистина мога да кажа, че представянето беше отлично, при простата причина, че стилът беше рингов. Аз лично като състезател съм играл най-вече на ринг и просто там мога да кажа, че там ни е силата в ринга. Начинът на игра е съвсем различен от кик-лайт контакт. Там са допустими удари с максимална сила, нокаути, нокдаун и така нататък, докато в кик-лайт контакта не е позволено това нещо и малко ли много това пречи на моите състезатели да се разиграят напълно и спирането на атаките, контролирането на удара, това води до грешки, объркват се, нали, децата и затова според мен това не ни е достигна най-вече, нали, за първите места, нали, да завоюваме в София, но в Плевен се завърнахме с 10 златни медала и 3 сребърни. Следващото състезание за врачанските кикбоксери от спортен клуб Победа е държавното отборно първенство в стиловете лоу кик и кик лайт контакт. Надпреварата ще се проведе в периода 31 март-2 април. Треньорът Венелин Янков ще разчита на добро представяне на 8 състезатели.